Тъй милно плачеш, Гарване. И ти, птицо проклета, на чий гроб тамо тъй грозно грачеш? О, зная. Ти плачеш, майко, зато и че ти си черна робиня, зато и че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи. Там близо край град София стърчи, аз видох черно бесило. И твоят един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят търне в полето и студ, и мраз, и плач без надежда. Навяват на теб скръб на сърцето.